Хора, Русалки вече е в кината и тук съм с Боби, тайно зад мола на задния вход, защото имаме една много специална изненада. До края на септември всички от каста на Русалки ще обикаляме тайно кината в България, така че преди или след всяка прожекция имате възможност да засечете любимият си герой, да се снимаме и забавляваме. Двамата от Русалки се нареждат на опашката и си чакаме да си купим билети. Добри новини! Екипът на Cinema City ни позволи да бъдем придружители на децата, които няма 14 години, така че сега всички заедно ще гледаме Русалки! През идната седмица сме ви подготвили още много изненади, така че следете профилите ни, а сега се насладете на атмосферата на Русалки.